За да станеш добър боец, трябва да изградиш основните техники правилно. Като ги покажа, да ги повтаряш милиони пъти. Докато не се натрупат 10 основни техники. Вече да се чувстваш като боец и да започнеш да вдигаш и други характеристики за боя. Ето. Един боец, по-скоро добър боец, може да стъпи и да се изгради, като направи хубава техника. Как се правиш хубава техника? Едно и също нещо на забавен кадър по правилният начин. Днес, утре, други ден, дали на ум, дали в залата, дали с треньор, дали с партньор, дали на чувал, дали вкъщи. Всяко едно, всеки един опит ти добавя програма към мозък. Ако перфектен ляв прав, това е перфектен ляв прав, трябва да го програмираме. Инсталиране на удара в мозък. Ако те накараме 1 час, говорим от първите тренировки, 1 час да правиш перфектен ляв прав на забавен кадър, за този 1 час, понеже е нещо ново и се стараеш, инсталираш горе-долу толкова от удара към перфектен ляв прав. Техника за перфектен ляв прав. А следващите части от инсталирането, следващите проценти, с всяко следващо старание, не просто да ходиш да биеш ляв прав или да се сбиеш, а с всяко следващо старание на ляв прав, т.е. тук вкъщи опитваш 5 минути във въздуха, тук на работа се сещаш какво сме преговаряли вчера, тук отново с мен, после заставаш на чувала и се опитваш да биеш перфектен ляв прав на забавен кадър. След 2-3 тренировки опитваш по-бързо. След това молиш някой да ти е партньор да му опиташ ляв прав. Тоест, тази част от процеса може да варира между по-скоро 2 седмици до 2 месеца за перфектното инсталиране на ляв прав. На забавен кадър. Перфектно. Това е основата за програмиране на удар или комбинация, или техника, или каквото и да е било. Програмиране в мозъка. Колкото повече се инсталира, толкова по-лесно става на мозъка да го използва автоматично. Така, да кажем, направили сме много техники. Или много неща сме инсталирали. Тогава чак идва един нов период, в който за тази основа ще има 2 блокчета. Сила и кондиция. Техника. Едва ли не вървят ръка за ръка. Но най-добре е дигаш малко техниката, дигаш след това сила и кондиция. Дигаш техниката, дигаш сила и кондиция. В началото за добър боксер, за перфектен, е това. Техника, която е на забавен кадър перфектно. Говоря за мини спарингите, спаринги на забавен кадър, удари на забавен кадър, комбинации на забавен кадър и все по-голямо старание. След това ръка за ръка върват техниката и сила и кондиция. Сила и кондиция, това значи сила, издръжливост, координация, рефлекси,